Засаждане и грижа за мира е глобално движение, вкоренено в убеждението, че засаждането на дървета е както символичен, така и практически израз на мира и подобрява опазването на околната среда и устойчивостта. Преди 20 години, на 21 септември 2004 година започнахме нашето пътуване по засаждането на дървета за мир. Чрез засаждане на дървета, ангажираност на общността и културен обмен, целим да изградим връзки и да насърчим единството по целия свят. Нека заедно отпразнуваме Международния ден на мира на 21 септември, като интегрираме засаждането на дървета като съществена част от наблюдението. Като признаем конкретното действие на засаждането на дървета и значителното му въздействие върху мира, нека насърчим устойчивостта на околната среда и защитим универсални ценности като човешкото достоинство, справедливостта, уважението към природата и сътрудничеството. Нека работим заедно за интегриране на засаждането на дървета като основна дейност на Международния ден на мира и за насърчаване на по-дълбока връзка между изграждането на мир и опазването на околната среда.